здравейте всички, аз съм Тъгнен България. Аз съм Big Fire. И днес ще си на Survival в Ghost. Защото ние сме направили наш сървър, но има малки проблеми с него, които трябва да чакаме много да заради и този да се разкара от нас. Ще го... Да. И сега ще снимаме Survival в Ghost MC. И този да се махне от нас, защото ме заради. Първият клип на Перник TV е това. То си умра. Аз тук заставам далеч от тоя. Да, тъгнем някъде отиде и дано ви хареса и кажете дали има още много лаг, прекалено лаг. Аз мисля, че съм добре вече. На мен ми е добре. Аз съм... да бех си включил Optifine, че е по-добре. Аз няма да снимам с Optifine, с Shaders по-точно няма да снимам. Ама... Иначе с нормален Optifine е по-добре. Да бе, знам, това ти оправя играта, правя много по-добре, по-не цепи. Ара да тръгваме и се приготви някой да не ни смажат бой. Нищо, че ти си VIP вече. Да, той си купува ранкове. Да, аз може да направим ревю. Его. Ето, помогни ми. Има един при мен, който иска да ме изчука. Да ме зачука. Лагна играта. Лагна ме и на мене, бе. Глупак такъв. Нищо, това са нещата от Kickstarter, които... Нали, този кит, аз не съм си го взимала. Просто ти дава тези неща, като влезнеш в сървъра. И ето, тук може да си го вземете и с командата кит. Ма ти лепна ли от игра? Не, бъгна ми във въздуха и ме кикна, защото съм летел. Абе, нали не ти бъгвала играта, бе, човек? Нали беше най-набъгнатата игра? Сега съм без Optifine, че. Па аз съм без Optifine. Аз всъщност не го ползвам, много исках да го ползвам заради шадърите, ама се оказа, че не мога да ползвам аз шадъри. Аре, спри да говориш така, бе, цепиш. Само да ти кажа, че звукът ти е ужасен така, като говориш. Ама мисля, че вече се оправи. Я говори пак. Говоря. Така си, добре. Ма айде да не тръгнем към същата страна, от тук да тръгнем и на там. Защото то пак ще ни пречука. Аз тръгнах на него. Ма следвай ме. Ма не видях на къде си. Ма стой на място, ела при водата отново. Ела. Ето се. Къде си? Следвай ме. Тръгваме и на там, то да не ни пречука пак. Да. Стой, имам почивка за печен картоф. Сега не казвайте, че е лоша играта, че ми е на български, просто трябваше да видя нещо какво означават някои енчанти и съм забравил да сменя на английски, но мисля, че не е проблем. Следваш ли ме? Има един след нас. Бегай. Той ни преследва заради мене, защото ние сме врагове. Правихме едни PvP битки, бяхме на отбори и се трепехме да знаеш, там мазалище беше. И все още ми е враг. Да, поне той сега няма да ме бие, защото той си е купил ранг гол. Той ще ме убие. Но той тебе да. Ама мене не. Човек, ти можеш да си вземеш Kickstarter отново след играта и после можеш да се телепортнеш до мене. И това не е хака, просто защото този не оставя тъген, както виждате. Как може да лети, бе? Ами той си е купил ранг Ghost Plus и аз като си го купя ще изплайвам. Не, Саймън не, че ще ме удря. Ма
А ти победи ли го на PvP-то? Да, тогава не беше Ghost плюс. Ама сега вече... Убили... Той убили те. Не, още не съм си жив. Аз се потапям под водата и продължавам. Този, защото ще ме пречука. Ма... Поне, аз ако почне да ни бие много, ние с един приятел, като почнем да го псуваме, той стадва и тръгва от сервера за няколко часа и няма да влезе. И така ще имаме предостатъчно време. Той е някакво бебе, значи, бе, човек. Да, само да не ти казвам как го наричах. Нали знаеш, че аз ще спра за малко, когато ще го наричам. Ако трябва да го наричам. Аз ще спра клипа. Абе, той май вече не ни преследва. Да, сигурно, защото си е спомнил какво си мисля за него. Ма, човек, заради едно PvP се го победил и още е враг е. Не, тогава PvP-то беше целият ден. Винаги опасно да излизам от една платформа, дет беше видял. Винаги беше опасно да излизам, защото той ще дойде и ще ме прави нищо. Ние там с тези приятели, следнахме там и я атакувахме всички. С тебе ли беше P-Game или M-Game? Какво? Един от тези приятели беше ли P-Game или M-Game? M-Game, може да го добавим да играе в този survival скоро M-Game. Искаш? Той е част от Перник TV, какво може би? Със сигурност. Да, аз днеска му казах, като ми говоря по скайп да му кажа паролата и имейла на Перник TV да качва вече там. Да качва. Ама не знаеш, че всеки клип трябва да се одобри първо от всички на YouTube канала. Трябва поне да го гледаме малко да видим, защото трябва да го одобрим, защото сеща се. Хората ще разберат, че не го клипа, не от нас. Да бе, ама ние трябва да го одобриме. Окей. Сещаш ли се, че ние трябва да му кажем дали е добре, защото ако, например, клипа има някакви много такива гадни гафове или нещо, няма да го качваме. Да, ако, например, само да ти кажа, че той вече ще се казва MFAQ. Ама аз това го знам. Ама не и в Minecraft, и в видео. MFAQ е с нас. Вече не е. Абе, ние колко още трябва да ходим, бе? Не знам. Ама мен не ми е проблем. И аз що ям храна, бе, аз имам команда Пит, дет ме наяжда. Чуда се. А можеш ли да даваш командата ви да използват твои приятели? Не, само тях, които са вид нагоре. Нищо. Не ми е проблем храната. Проблема ми е, че скоро ще трябва да... Аз мисля да спирам клипа, докато не стигнем до някакво място, защото може да си пътуваме така няколко часа. Аре. Добре, ще се видим, ако намерим земя. Или ще тръгнем от друга посока на спауна. И ще почнем нов клип. Не, няма да почваме нов клип. Да, ще го... Аре, бъба, за малко. Да. Добре, хора, сега видях, че съм много тъп и че съм имал лодка в инвентара си и намерих земя! И сега тъгим ще се телепортне до мен. Аз ще му приема. Най-сетне. Хубава земя. Аз сега си пазя един вид, като там има някаква къща на някой. Аз да не ходим да не създаваме проблеми на съседите. Да. Аз искам да се... Аз винаги... А ти започна ли да снимаш? Още не съм. О, да. И открихме земя. Тя беше точно преди малко я открихме. Да, но ние бяхме толкова тъпи, защото имахме в инвентара си лодки. Поне аз имах, защото той геймги ми беше хвърлил. Каза, че мислила, че не са му трябвали.
И намерих Ендърмен. Колко хубаво за начало на епизод. Айде да го убием. Ендърминето. И паяка. Който аз Чакай тук да си взема кит випа. Паяк мръсен. Това беше Ендърмена, това, което ти беше Ендърмен. Убих На мен ми пусна една перла. Ти колко перли имаш? Аз да си взема кита. Не. Без кита. На кит стартер колко перли имаш? Доста май бяха... Май беше един стак, 16. Нямаш. Имаш 4. На кит стартер. Не на випа, на стартер. Сайтемите, които те пуска, бе. Да, текам. Това е за тебе. Не ми трябва. Знам, че ще си вземеш кит випа. Нади се разбрахме. Като всеки ден си взимаш кит вип, миналата ти броня ще ми я даваш, нали? Да. Ама то май кит випа се взима през ден. Ако си купа кит вип плюс, което ще стане скоро. Абе, човек, аз тук... И Крипър. И Крипър. Крипър, който май гръмна или не знам, или го убих. Крипър. Ето го Ендърмена, бе. Не мога да го оцеля аз. Аз го убих. Мен ме уби, защото ми лагваше. И ми пусна само XP. Ама аз ще се махам от гората, че в гората има много дървета и пази сянка на чудовищата. Аз се връщам. Какво? Върнах се. Реалния воден кран. Телепортирай се до мене. Да, аре, помнятам. Аз искам да живея някъде на планина. Аз. Хора, ако сте гледали миналия стрим, който пусках преди, ми казвате, че е черен екран. Това беше в стара ми канал, то беше това беше запис от стрима, не знам защо беше черен екран, но иначе на истинския стрим беше както си трябва екрана и ако наберем популярност, защото иначе няма смисъл да правим стримове, но просто... някога ще наберем малко популярност. Да, защото ще пускаме клипове, в които ще казваме, че ще правим стримове, иначе... Аз тук сега убих някой. Няма смисъл, защото нас само ни гледат, само когато няма какво да се гледа. И тъги аз те загубих от погледа си и ще се телепортирам на тебе. А взели си кит вип? Още не. Защо си без броня? Така, да не дойде някой друг играч да ми вземе всичко. Зато и когато... Толкова ли те грижа за тези брони, бе, човек? Ма това са айрон броните. Ти имаш от кит вип. Ето, планина, откри. Чакай ме. Изчакай. Стой на място. Че тук нещо се... Добре, значи хора, може да виждате, че ми лагва. Значи до другия епизод няма да е така. И при мене. Аз ще включа Optifine. Хора, и тогава няма да лагва. Той на мене ми лагва сега. Много съжалявам хората този лаг, ама... Мисля, че е 100 пъти по-добре от миналия ми компютър. Стария ти! Не може... знаеш че моя стария компютър е същия като твоя стария. Вече... 32 бита. Аз го пробвах. Ма човек, знаеш, че ти няма значение 32 бита. Има значение и картата. Твоята карта каква е? Моята е Intel Core Duo. Ама и твоята е Intel Core Duo, бе. Да. И тя е много хубава. И едни приятели са егати добрите и ще ми купа за рожден ден CSGO. По-скоро ще ми дадат пари да си вкарам в Steam. Браво, аз ще я крупам. Аз за рождения ден мами обеща, че ще ми купи О, браво. Ти не щеш да си купуваш арк. Арк, също може и не да си купи. Ще помоля, все пак и без това баба за рождения ми ден ще ми даде 50 лева.
Защото арка стана много готин, особено с модовете. Аз не знам дали част от модовете или си я просто има вече дракони. И ако си опитомиш дракон, ще е много яко. И после, нали, баща ми колко ще ми даде. О, баща ти пък ми е войчо. Нищо, че издаваме тайни за живота си. Какво? Нищо, че издаваме тайни за живота си. Ама рожден ти ден кога е? 15 октомври. Ма па е скоро. Много скоро, не? Аз мога да кажа кога е. Не казвай, моля те. 1 юни. Добре, то нямаше смисъл да казваш. Защо? Просто нямаше смисъл. Искаш ли ето тук да живея? Чакай, не съм стигнал до върха още на планината. Мен ми харесва място. Абе, и на мен ми харесва. Абе, преди на стрима не беше ли някакво подобно мястото? Да, тук се вижда много хубаво на това дърво. И тък му от терасата на къщата, как се вижда, ще бъде супер. О, гледай бе, човек, това е красотата на Майнкрафт. Знам, супер е. Толкова е красива. Аз ще направя една снимка. Кой каза, че аз също не направих скриншот? Аз ще направи от другия ъгъл. Защото аз харесвам да снимам в игрите. Не знам защо. И ето тук ще аз ще снимам. Окей. Да отечаваме хората, да като снимам. Айде, наистина. Няма смисъл. Много съжаляваме, просто... Скриншот зона. Ама аре да не го правим от акация, защото акацията е най-гадния. Най-гадното дърво. Да, но обаче е готино за тераси. Вратата му е готина за тераси. Аре ти копай дърво. Ама Да копам дърво или да събирам дърво? Събирай. Аз сега, ама първо ще си направим една малка първоначална. Да бе, първоначална, защото ние после ще направим гати готините с гати готините тухли и много неща и много готини. Да, ще направим. Искаш ли скоро след пак това сервер да размахнем, да направим една къща от книгата за построене? И също и неща за редстон системите от моята. И хора, сега някой ще каже, защо сте си вземат книги на Майнкрафт? Не са ви нужни. Може да видите всичко в клипове и в Википедия. И какво от това, защото някои неща ги няма в клипове и в Википедия. Не се разбираш. Ти не ме разбираш. Сега имам идея как да го направим, ама ще ми трябва бяло дърво. Имаш предвид бреза? Намерих ябълка. И ето там долу има цяла брезова гора. И можеш да вземеш много. Ама нали ще взимаме и от кафявото. Как? Аз с Ендър Перла ще ходя до там да събираме. Няма смисъл да ходиш и така. Да. Хвърли ли Ендър Перла? Вече я хвърлих. А вече там ли си? Как? Защото аз не знам къде си. Къде си я метнал. Забравих да си сетна холмчето. Ма не го сетвай още де. Не сме направили къща. Да, колкото поне пода като направим. Като направиш къща, сетвай хом, като още не е направена. Но много е тъпо, че в някои сървъри, какъвто е този, имаш право да си сетнеш по един холм, а не по няколко. Аз имам по повечко. Да, ама това е сранг. Иначе, вече знам къде си. В други сървъри е готно, можеш да си сетваш колкото си искаш холмове. Не мислиш ли, че няма много голям смисъл това? Чакай, да Ендър God играл ли си с него? Да, нали, ние двамата играхме и така преди да снимаме. Не преди да снимаме, ама просто не сме снимали клип там. Иначе в Ендър God там има едни готини неща. Чак искам да пробвам една команда, дали имаше в този сервер. Ама Ендър God няма такава. Паса, Нищо. Ще събера един стак белдър.
Аз тук ще махна листата, защото знам, че те сами ще се махнат, ама не ми се чака. Ама, да. Едно друго нещо ще кажа. Аз почти вече имам 44 такова дърво и Аз имам 25 необработено от обикновеното. Да, необработено. Аз ще събера по един стак и двата дърва сега. Не, ама просто на мен и ми лаги играта и аз не само събирам дърво, в момента и махам листа. И събирам неща паднали листата, като ябълки, саплинги, не знаеш. Ма помниш ли какви мини сме намирали ние? Не помня как се... Бъгва ти звука! Мокни! Сега можеш да говориш. Говори! Добре. Бъгна ти звука и то е ужасно. И на теб. Имаме лоша скайп връзка, бе, човек. Затова като сме заедно двамата, нали, като ходиме на едно и също място, където, нали, живееме, ходиме при... Да, мисля, че се... Нали, живееме на няколко места и едно от тези места с двамата живееме. Да, защото сме братовчеди. И тогава там няма да е нужда да говорим по скайп и ще може да си говорим точно. Ама не на село сега сме и като се приберем там на моята къща да сме там двамата. Имаме си още една полублока. Аз всъщност имам 2 къщи и 1 блок, дето живея. Имаш предвид и един апартамент, защото ако имаш цял блок, аз ще искам 2 апартамента. Да вдигам парти всяка вечер. Окей, сега събрах един стак от едното дърво. Аз не съм... Къщата и там мястото, дето ще строим къщата. Колко е гадно това е. Да, там където ще строим къщата съм. Окей, защото ще стъпа до теб, защото... Ама сега ли? Какво стана? Защото си хвърлих по бразове. Чакай, още ли работи за мен? Защото от новата ми мишка бях си го направил чрез един бутон на мишката. И все пак има нови още бутони, не са само тези две. Има и едни, които са само на геймърската мишка. Твоята е геймърска мишка, бе. Кажи геймърска и готово. Мела пич, защото аз тук като оправям нещата, нещо 100% ще ме нападне гадно. Не се боя да я ще го претрепа с тия неща, които ми дава старата птица, ама... Ама да не ти изненада и... Например, да погледнем в очите на Ендърмен, после да дойде Крипър, както при тебе, и например един скелет и едно зомби. Това ще е мега атака и... Аз съм мъртъв просто. Има си команда бак. Да, знам го това. Окей. Значи, първо, аз ще почна къщата. Искаш ли да ти изчиста това място тук? Да, това го изчисти тук. Много съжалявам за лага хора, ама... И... Макс, по-точно Мъв сигурно сега ще ни звънне и аз ще спра клипа за малко, за да го добавя, защото просто... Ще спра клипа за малко. Айде, таги, спирай ти клипа. И здравейте, върнахме се. Значи, значи отиде трябва. Аз тук съм набрал само платформата, която ще строим къщата. Да, тя ще бъде 10 на 10. На пода ще бъде 10 на 10, иначе на височина ще бъде 5 блока. Да. И гледайте, Майнкрафт ми заби нещо, което се случва. А защо ходиш? Сега ми се заби 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, така. Ма това от бяло дърво ли или от олак дърво? Защото
Защото и на мен се струва това, обаче в тъмното не ги разпознавам. А Стаген, нали помниш, също ще ви кажа истинското име на тъй. Сега пусни, че не те чух последната дума. Нищо, не е важно. Стаген, помниш ли каква къща ти направих от твоята книга в един твой синглплеер сървър на компютър? Да. Ама много як се получи, нали? Да, къща и аз я строих преди, ама... Искам да направим и тази къща. Да бе, ще я направим тук. Но ние я настроихме на креатив за колко часа бе? 3-4. Ама го стрихме вечерта, значи иначе. Не бе, не беше вечерта, беше сутринта, помниш ли? Втория ден беше сутринта. Ние първо бяхме направили една малка основа. Броите за през деня. И я бяхме започнали на PlayStation и после... обаче, нали, после излязохме навънка и нямахме време да я довършим. И после започнахме на компютъра. Ама сутринта. Да, добре. Да изкопая ли този пот? Да изкопаем пода. Аз по-скоро ще правя фортите на къщата. А това аз после ще го запълна с ок дърво. Тук ще бъде вратата. Чакай. Там, където ще бъде вратата, само че аз ще трябва да го изкопая. Чакай, значи тук са 3. Окей, 3 са. Добре, това ок дърво трябва ли да седи там? Не, махни го. Да знам дали да го махам или да го оставя. 3. Аре, скочи бе, защото вече ми ще скача. Има ужасен лак. Какъвто такъв. Аз взех 44 ок дърво. Знам, че не ми трябва толкова, ама просто взех за всеки случай. А в един сървър само как ти ги дава нещата, то се едно ставаш направо админ в сървъра. Когато още си юзър, ставаш админ. Сега ти... 5 толкова трябва да мисля, че над. Аз преди с един приятел, когато бях на зелено училище, си правихме гати готните къщи и много харесвахме да си правим шахматен код. Точно за тази къща щехме да си направим шахматен код, ама с бяло дърво и такова лок. Сега го остави така, после ще го... И после ще правим дупките, нали, там къде трябва. Да, после. И точно ми стигна. Браво. Не ми е точно. Точно ми трябва малко. Аз пък имам още в инвентара, бе. Супер. Хич не разбрах какво искаше да кажеш, ама става. Добре. И тук има един скелет, който чака и само да го унищожа. Аз убих скелет с един удар. После се получи 2 удара, защото стана лак. Обаче го убих с един удар. Това мече. Да, Макси отново е на линия, т.е. МФАК отново е на линия, затова ще спра епизода за малко. Отново съжалявам, но... Върнахме се и сега ще играем и с МФАК, който също е част от нашия страхотен нов канал Перни ТВ. Съжалявам, че нямаше клипове, но пък имах аз много проблеми с програмите за снимане нещо. Ала сега нямам и
Вижте какво има зад нас, новата ни първоначална къща, която още не е завършена. Да, не е завършена. Гледайте колко е грозно сега. За мен е много грозно. За мен е хубаво. Поне става. Отвътре е хубаво. Аз ще събера сам, защото още едни места трябва да сложим. Има само още едно място. За твое сведение. Ще направите ли чест? Защо ни е чест? Аз поне не се нуждая от чест. Тикви, ей! Браво, ме ги донеси. Донеси ги в базата. Аз ще изложа тиква на главата. Ама донеси в базата тикви за нас, де. Със сигурност не е само една тиква. Чакай, спрете да говорите. Че схожа гледане, че... Ох, добре, не много добре, аз съм с тиква на главата, каква ще... Да, знам, ама ми дай поне тиква. Аз искам да го направя като фенер и да я сложа, за да украса на къщата. Ама ми трябва още една. Ще си дадеш ли своята? Добре, тъги, ще си дадеш ли твоята... Ще ми дадеш ли 2 тикви да направя готин ход на къщата? Да, чакай. И колко имаш? Аз нямам тикви, аз не съм при тебе. Ти само отиде. Имам вече и една глава. То искаш ли пак да събираме глави, както в един друг? Да бе, пак ще ги събираме. Ама ела бързо и ми дай глава. Мокни! И ти спри! Да говорим вече. Говоря. Аре бе, не ме би! Аз не те бия. Той ме бие. Орбе, ударих с ръка. И... Аре да лягаме да спиме, това е моето легло, нали знаете? Аре, ставай! И ми дай тиквите. И кой премести от тук този крафтинг тейбъл и защо го е сложил? Ето ти, две. Като? Дай ми тиквите. 2 ми дай. Нямам нито една. На мен ми трябва 2. Орбе, кой му дай? Аз ползвам печката. Хевън Бу. Аз я ползвам. Хевън Бу. Така не се пише. Хевън Бу така не се пише. Знам. Само с 2. Не трябва да е 2 лъта. Кой пече това дърво? Аз искам да ги спи. Ама не го махай! Аз искам да изпеча един санд, бе. Ама твоя санд се печеше. А и това дърво, с което го печеше мое. И ми трябва чаркол. И ми трябва. Аз ще остава още дърво. И ще ти остава санда пак. И ти трябва само едно стъкло. Не ми трябва само едно, трябва да. И къде друга да е пропуснато? Ето, Ами, значи, само тука. тука и тука. Не ме би, бе. Ама това чак сега го направи. Така че... Ама така го бях планирал. Вече имам 200. Аз имам текстур пак в момента. Кой има? Аз мисля да си сложа бокскрафт. Ама не го слагай сега. За другия клип ще бъде сложен. Гледай да спи. Няма да ми спита на леглото, имам ник. Може... Какво? Тони не хаби дърво. Защо хабиш дърво за нищо? За какво нищо? Кой иска Ами... да пусна куче? Не, млъкни. Ами за нищо е. За нищо го хабиш. Защо ти е легло? Ти няма да спиш на него. Абе хора, как се правеше тиквен фенер? С торч и тиква. Не става. Става.
Не става. Дай на мен. Няма да ти давам. На тебе ще ти дам. Дай точно. Да. Махай се! То взе торсовете. Не, аз взе. Мен ми се пока разседното иди. Как не ставало? Как не ставало? Как не ставало? Много добре ставало. Ето. Защо при мен не ставаше? Аз ви Заклевам ти се, при мен не ставаше. Ти ще видиш в моят клип как не ставаше. Окей. Къде тръгнахте? Аз тук ще правя едни неща по къщата. Аз ще правя неща по входа на къщата. Воля! Точно. Само къде ги сложи, защото на едно място, за да украса къщата. То добре там. Ти също ли тук мислиш да ги сложиш? Аз първо ще да го преча. Аз играя на минигейм. Не, тук. Ако играеш на минигейм, Сара, чао от разговора. Спокойно, няма. Следващата вечера. Това ще Искате ли по-късно да играеме след този клип? Искате ли да направим клип на Еглас? Да. Yes, I do. Skyward съм ми по-харесал онлайн. Защото не съм играл Еглас от не знам колко време, но исках да игра. Аз го бях играл в някой платен сървър. Той гейм? Аз не го харесвам, много обаче играе. Той гейм? Ще правиш ли рез? Ама го направи... Ще клипа. Не знам, ние сигурно ще го правим 30 минути. Не, аз може да го направя по-дълго. Не знам колко време вече го правим, ама... Той сигурно вече има, не знам, 30-40 минути. Мен не ми пука точно колко е време. Защо да е интересно точно колко е времето? Важно е хората да е забавно, не? Я виж в този сървър как се прави рез или ти знаеш, защото нали знаеш, че в някой е с мотика, други е с... Аз знам с... И защо прави този дупка в пода? Чак искам да видя дали имаме на едно място е кирка такава. Дали имам такова за рез? Имам само някакви диамантени неща. Тук има ли? Да. Защото имам една къща, която преди ти беше в този сървър. Така. Ама направи реса няколко блокчета от къщата. Направи го много голям и вземи платформата вземи. Защото на платформата аз съм измислил също да стоя неща. Окей. И платформата ще участва. От тука. Полета ще бъде доста голям. Човек, как почти си изхарчих брадвата. Аз ще си взема кит PvP. И няколко неща ми паднаха дори. Сега ще изхвърля ненужните неща. Златни ябълчки. Дай ти златната ябълчка. Върни ми златните ябълки.